Малко са хората в наши дни, на които не им се налага да работят с Excel. За добро или за лошо, повечето данни днес все още циркулират в този вид. Всичко, от финансовите отчети на големите корпорации, през резултати от лабораторни изследвания, до кривите сметки на етажната собственост, в един или друг момент придобива вид на таблица в някои от популярните програми за обработка на данни. Затова днес с Кив ще изредиме добрите практики при създаването на такива данни. Подредили сме разговора като 12 прости правила от форматирането на смисъла на самата таблица, през качеството на отделните стойности, тяхното представяне до на вид дребни, но всъщност много важни детайли, като това как да пишем час и дата. Правила, които ако се научат и се спазват, ще доведат до много по-чисти и по-използваеми таблични данни и съответно много по-спокойни и по-щастливи инженери, на които им се налага да работят с тях. Аз съм Никола Толечки, а вие сте с Агент 001, подкастът на пресечните точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и на данните за тях. Партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! И тъй, в третия месец след изхода на инженерите от стария системен център, те дойдоха в обетованото сървърно помещение и разположиха там своите терминали във великата сървърна зала. И влезе Моисей при главния администратор и повика го главния администратор от сървърната зала и рече: така ще кажеш на инженерите и ще известиш на народа си. Вие видяхте какво сторих на старите системи и вас носих като норлови крила и доведох при себе си. И сега, ако наистина послушате гласа ми, опазите завета ми от всички бази, вие ще ми бъдете собствено стяжание, защото моя е всичката информация. И вие ще ми бъдете царство от администратори и свят народ. Тези са думите, които ще кажеш на инженерите. И рече главният администратор на Моисей: ето, аз ида при тебе в гъст облако данни, за да чуят инженерите, когато говорят с тебе, и да вярват вече завинаги. А Моисей каза на главния администратор думите на инженерите. И рече главния на Моисей: иди при инженерите и освети ги днес и утре и да подредят своите данни. И Моисей слезна при инженерите и носеше 12 дискети със словото Божие. И каза Моисей на инженерите. Какво четеш? Това е версията на ChatGPT на Изход 19, което е пасажа от Библията, в който Моисей се качва на планината на Синай. Да, че си я впознах. Да, взима Божиите заповеди и слиза при народа и им казва: това ще са заповеди, по които вече си водите живота. И това е как ChatGPT я пренаписва, ако се отнася за данни, което е и темата на днешния ни епизод. Как да си подреждаме данните. Как да работим с Excel. Как да работим с таблични файлове и как да работим с данни. Имаме 12 Божии заповеди. Това е тема, която на мене ми е така доста при сърце и на тебе също. Всеки, който се е занимавал с таблици, му е много при сърце. И затова ще говорим за 12-те Божии заповеди, как да произведеш хубава таблица. Преди това обаче отваряме една скоба, защото може да сме най-добре подготвените хора, но понякога и ние се лакваме. И имаме верни фенове, които слушат подкаста, които ни казват, че сме говорили глупости. И сега трябва да поправим тази грешка. И грешката е от по-миналия епизод, който е от 10-ти епизод, когато говорихме за приложението Telegram. И там говорихме за колко сигурни са различните чатове и някакси между думите споменахме Viber и казахме, и сме казали, аз даже не си спомням, сме казали, че Viber не става, което е пълна глупост. Аз после си спомних, че най-малко наизуст го казах, но това се оказа, че пълна глупост и някакви хора ни писаха и казаха: бе, хора, не е така, те даже Viber са първите, които предложиха encryption, end-to-end encryption, т.е. да бъде шифрован комуникацията, така че дори сървъра да не може. После аз погледнах и си написах си домашното, погледнах и наистина е така. Те, като го предлагат това нещо от 2016 година, предлага се за всичките и за чатовете, които са един срещу един, и за груповите и чатове. За и за груповите чатове. Пуснато е по дефолт. Не са с open source алгоритъм, който може да бъде аудитиран. Имат си тяхния алгоритъм, но да, спрямо тази информация няма никаква причина да се притесняваме за Viber и си ползваме Viber. Както знаем, в България е доста популярно, администрациите го ползват, получаваме си даже глобите по Viber, което е прекрасно и това не е хубаво. Че хората има и местен офис. Да, хората да знаят, че не е пробито. Така че да, затваряме скобата. И се връщаме към 12-те заповеди. Да. Чада мой! Да, първо за какво ще говорим. И защо е важно? И защо е важно? Значи,
всички ползваме Excel и много малко хора го ползват за първоначалното предназначение, което е да се правят сметки. Все повече и повече се ползва Excel, за да се организират някакви данни. Всъщност ти с Excel или с друга такава програма можеш много добре и много далече да стигнеш в организацията си на данни, да не ти трябва база данни. И съответно това е станало така де-факто инструмента, който хората използват за организиране на данни, за споделяне на данни, за пращане на данни, за публикуване на данни и за всякаква така комуникация с данни. И много малко хора го ползват адекватно. Тоест по... Да, тук да вметна, че нали, използваме Excel като Xerox, нали, става въпрос за всяка програма, която е електронна таблица. Да, разбира се, значи говоря за всяка програма, но която е електронна таблица. Ще казваме Excel. Да, ще казваме Excel, ще имаме предвид Excel или OpenOffice или Google Sheet или всякаква такава програма. Всякакъв спречит. Да, всякакъв спречит програма, която ти позволява да направиш една таблица, в която има клетки, в която да запишеш някакви неща в клетките и после да произведеш един файл, който да пратиш на някой по мейл. И тук темата на днешния разговор е как да боравим с това нещо, така че да си организираме хубаво данните и да може някой после да ги използва. Какъв поглед и каква гледна точка говорим? Това е от гледната точка на някой, който ще получи една такава таблица, която е изкомуникирана по някакъв начин или ще свали от някакъв сайт и ще иска да я използва. И най-вече, или когато ще получи 10 таблици от 10 човека и ще иска да извлече нещо смислено от тях. Да, и ще иска да ги използва. И така, ако получи 10 таблици, които са направени от 10 човека, без да спазват никакви принципи, той на 8-та таблица вече ще иска да отиде при автора в съня му и така вече ще вижда ръцете си как се хващат около гърлото. И затова е хубаво да следваме тези правила. Да, това е като стил. Да. Както има добър стил на писане, както има добър стил на използване на форматиране и хединги в Word, така и в електронните таблици има добри и лоши практики, добри стил. Да, добри практики. И затова, първата заповед. Подредете данните си като квадрат. Това е много важно. Може да е тривиално, но наистина е много важно. Данните имат, таблиците има редове и колони. Колоните отговарят на някакви променливи, т.е. някакви неща, които казваме за някакви обекти, редовете отговарят на обекти. Т.е. искаме да кажем децата в първи А клас, всеки ред отговаря на едно дете, всяка колона отговаря на нещо, което искаме да кажем, някакъв атрибут на детето, възраст, пол, име, средна оценка по трудово, няма значение. И това трябва да е подредено като квадрат. Първия ред е свят, моля ви се, първия ред е свят и в него са имената на колоните. Тоест там трябва да има една думичка, която да ми казва какво значи колоното. После ще дойме как да ги форматираме. Да, защото ще ги умешаме. Да. Но това е първия ред е свят и данните са подредени като квадрат. Това е първото правило, моля ви се. Да, като квадрат в смисъл, че няма дупки в него, няма празни полета, всяко поле е запълнено, няма... празни клетки. Това ето, има такова правило по-нататък за празните тогава, дубки. Тогава, ако говорим за колоните, може би е хубаво да го облечем в някакъв пример, защо е важно това, т.е. какъв е контрапримера на децата във втори клас. Контрапримера на децата във втори клас е някой да напише името на детето тире 6 години, името на детето тире 7 години. Примера е колоната име и колоната години да са отделни. Аз имам хиляди примери. Първо пример е първата колона, първия ред да не пише имената на колоните, да пише списък на децата от първия клас. А да има заглавие. Да има заглавие, да. Да има заглавие, което да е направено с няколко сляти клетки. Така, никога не сливайте клетки. Никога не сливайте клетки. Това е просто заповед. Това директно провокира такива най-нищите емоции. Тук уточнение, не сливайте клетки в страниците в електронна таблица, в които имате данни, в страниците, в които правите визуализации, красоти, чартове, там сливайте с оглед подравняване и украсяване. Ще говорим за това, защото тия две таблици са различни. В данните, които ми пращате, не искам да има няма сляти клетки. Няма сляти клетки. Да, така че контрапримерът е това, нали, с някакво заглавие или една таблица с няколко квадрата.
Тоест, например, имаш една, нали, в една екселска таблица, имаш едно квадратче с примерно едни данни и някъде по-надясно през 7-8 колони, едно квадратче с някакви други данни и малко по-надолу едно квадратче с трети данни. Те обикновено, за да изглеждат по-добре, са оцветени по различен начин. Да, тук отново опираме до това, че там, където са данните и там, където е форматирането и визуализирането за хора, къде трябва да са подредени, трябва да са различни места. Ама чакай, ние сме хора. Аз така, различни места, не че не трябва да ги подредим. Ако произвежда справката, която някой ще си я разпечата и ще я гледа на хартия, може да е хубаво. Ако смятате данните, че няма да се гледат на хартия, следвайте тези правила. И разделете двата типа данни. Да, да. Ако се наложи, това ще е по-нататък, ако данните са по-сложни и не може да се дадат в един правоъгълник, тогава се произвеждат две таблици, обаче не на едно и също място. Те трябва да са в две отделни таблици, два отделни файл. Или отделни файл, или отделни страници. Да. В един файл, но отделни. Да. Така че, данните като правоъгълник, първия ред е свят. Така, второ правило. Избирайте добри имена за нещата. Това е много важно и не е толкова лесно. Нали? Не е да... Рядко идва от първия път. Тук така, нещата са колоните, имената на колоните. Там, където е име на дете, възраст, пол и така нататък. Имената на колоните или имената на категориалните променливи, защото ти може пола, пол трябва да имаш мъж и жена. Нали? Тя не влизаме в тази. Ами не, ти ще влеземе, защото трябва, ако ще е някаква променлива, тя също трябва да е кръстена по смислен начин. Това, избирайте добри имена на нещата. И тук има първо няколко основни принципа. Без шпаци в тях. Не трябва да има шпаци. Интервали. Никакви интервали, да. Имената в данните трябва да... Ако трябва да сложите интервал, слагаме подчертавка. Това е на... Еме за имена. Ако са три имена, са три колони с първо, второ, трето име. Не, ако има на човек, сега може... Ти говориш за колоните, да. Да, имената на колоните не трябва да имат, да имат шпаци, да имат интервали, което много е просто. Защо? Защото те, ако сложите интервали, ще Excel или там софтуера, който ползват, после като се публикуват данните, ще слага едни кави, които са допълнителни и ще обърка и ще направи цялата обработка. После малко по-трудна, той ще направи живота на някой, който автоматично обработва данните, малко по-трудна. То това само за интервала ли важи? То не, май... за специални знаци. Да. Да, че без интервали, без специални знаци. Ако можете да напишете само с буквички и подчертавки, най-добре. И най-тук примерът е максимална температура в градус. Сега максимална температура в градус, колоната, аз не искам да се казва главно М максимална, интервал Т температура, точка, скоба, кръгче и градус по Целзий. Да. И това нещо, ако го видя, първо не знам въобще в какъв вид ще излезне от другата страна, когато се запамети файла. Може някъде да се обърка при препращането. Искам да се казва на английски с малки букви Max, подчертавка темп. Най-много underscore C. Да, тук идеята е, че все пак специалните символи объркват доста от компютрите в обработката на тези данни, особено наклонените черти, т.е. километра в час е лош пример за име на колона, ако сложите там наклонена черта. Да, тук и конкретно за нашата родна публика, без кирилица ще е добре. Сега тук има няколко... Има нюанси с кирилицата. Има нюанси, да. Защото пък сега, откакто вече десетилетия има Unicode, т.е. допускането е, че кирилицата не прави проблем. Нали? Аз още си спомням, един от първите ми компютри, това ще ти хареса, един от първите ми компютри, нали, представи си CRT, такъв... екран с кинескоп, една кутия, и отгоре на екрана с кинескоп имах разпечатана една табличка с съответствията на коя латинска буква с ударение отгоре, с диакритик, на коя българска буква отговаря, което ми беше, за да може кофти енкоднати данни, т.е. тези, които не се печете кирилицата, да мога бързо, нали, ако е нещо за малко, просто се ориентирам, да мога бързо да си имам референция. Това, слава богу, тези дни. Да, дните на тежки проблеми с кирилицата са малко зад нас. С изключение, има някои места. Може ли да сетиш къде ги има още? В държавната администрация. Защото са на Windows.
CP1252, okay. Което те изсейват не в Unicode и съответно имат проблеми с скелинг. Това е наложено по стандарт. Не, Windows е това. Просто ползват Windows и не сейват като Unicode. И съответно някъде по варигата редовно имат проблем с кирица, но те са не изчезнали, така че... И да кажем, че модерния Excel ще се справи с това. Да, ще трябва малко зор, но да, но затова по-добре, ако може да избегнем, да си кръщаваме колоните на български, ще е полезно. А данните, имената на български, на децата във втори клас? Не, имената на децата неизбежно. Във втори клас неизбежно и имената на децата е хубаво да са както си се пише, т.е. главно, да започват с главна, с интервала и както се пише. Те са етикетите и там нещата трябва да се пипат. Много програми за обработка на данни, етикети на кирилица, няма да им харесат. Данни на кирилица, окей. Okay. Да. Но просто етикетите при всяка възможност на латиница изписани. Да. Добре, трето правило. Пишете дати като година, горно тире, месец, горно тире, ден. И сега тук, това никога не се вижда. Но това нещо, ако е едно правило, което ако всички почнат да го спазват, че ще направи света по-добър. Сега първо, какъв е проблема с датите? Проблема с датите е, че има няколко стандарта. Проблема е, че когато се сортират по азбучен ред, не са сортирани по хронологичен ред в някои от тези стандарти. Така, проблема е, че има няколко стандарта, обаче има безкрайно много начини да се изпишат дати. Тоест, стандарти хубаво има. Нали? Примерно, в България датите се пишат ден, месец, година. Нали? Днеска записваме какво е това. 20 юни 2024. И това ще пише 20.06.2024. На други места в Америка, примерно, се пишат месец, ден... Месец, най-нелогичното, на объркано. Да, месец, ден, година. Месец, ден, година. Но тук имаме изписвания на месеците с думи. Може да пише 20 юни 24-та. Да, може да пише и 20 август. Може да пише и август. Така че има и милиард начин да се изписват дати. И когато тези дати почнат да се трупат, особено когато почнат да се трупат във време, защото тези данни, сега да бъдем честни, те не се произвеждат веднъж. Тоест, те се пишат натрупват се една върху друга и понякога се променя формата на данните и става кошмар. Затова има стандарт за данни, който е така наречения ISO. Забравих какво беше числото, но има ISO стандарт на данни за писане на дати. И то е година, тире месец, тире ден, ако искаме час. Следват се по-финните. Да, следват се по-финните. От големите към малките. И това нещо има няколко много готини свойства. Първо, че е стандарт. Второ, че държи само в текст и тия тиренцата не са специални знаци. Тоест, всякакви точки, наклонки и такива, те също смятат от компютъра за специален знак и има някаква вероятност да се омаже някъде по варига. Тирето не е специален знак. И другото, което ти каза, е, че се подреждат логически поправя в хронологичен ред, което е прекрасно за нас. Какво значи това? Значи, че ако една дата или един час е преди друга дата или друг час, когато ги подредеме в алфа-нумерично, т.е. по азбучен ред, когато ги подредеме по азбучен ред, те ще се подредат по хронологично, което е прекрасно. И затова не е така, когато нещата просто от само себе се стават и ние всички сме... И сами всички правим трудни иначе. И това ни прави щастливи. Така че това е единственият... И тук искам да вметна и още един проблем с датите, който е точно с американския формат, че всъщност до голяма степен става недетерминистично. Ако имаш много данни, може да се сетиш какъв е формата. Но ако имаш малко данни, 2-3, 24-та, това или е 3 февруари, или е 2 март. Но ти нямаш начин да разбереш. Да, научкваш или търсиш по колоната и се молиш поне да са консистентни в една колона и търсиш някъде дали коя стойност има, т.е. коя позиция има стойност на 12, за да разбереш, че това е деня, а не е месеца. И се молиш, аз съм обработвал сумати таблици, в които неконсистентни от една към друга колона. Тоест имам, примерно, дата на запазване на файла, която е в един формат месец преди ден и през две колони има дата на за раждане, примерно, която е ден-месец. Нали? Такива кошмари. Какви ли не кошмари? Да, и всъщност цялата този... Причината да го говорим това до голяма степен е, че с навлизането на AI все повече, нали, работа по AI е чистене на тия данни. Тоест много... Всичко това идва от, нали, лична болка на хиляди програмисти.
дейта сайентисти, които ходят и чистят данни на държавна данни, администрация, да, фирми. Да, и на всякакви, и... всякакви данни получаваш и ги чистиш. Да, да, звучи героично. Правим изкуствен интелект, а всъщност се ровиш в Excel и се чудиш лелята как е кръстила дадената стойност. Така, къде сме сега? Ти ще кажеш на четвърта. Четвърто, да. Често, аз тук съм в Байлан, защото толкова хубаво съм си организирал данните, че бележките ми са през едно, нищо. Така, четвърто, не оставайте празни клетки. Сега какво значи това? Винаги всички клетки трябва да са попълнени. Ако някъде няма някаква, няма данна, трябва да бъде с нещо да определим, че няма данна. Тоест да не е празна клетката. Това значи, че примерно, ако не знаем, че кога е родено някой от децата в класа, трябва да има някакъв знак там, който да казва, че не знаем. Който и по конвенция има много. Няма значение кой ползваме. На А може... Само може... без слеша. На А без слеша. Да, може без слеша, да. Тоест без наклона черта. Може на А, може тире, може нул да напишем, не съм да. Сигурен, да няма да щупи нещо. Не, няма да щупи няма нещо. Да, нещо. Да. Но нула не, защото нулата е данна. И трябва да има някакъв знак или дума, която да казва, тук няма данна. Не е същество. Сега, ако... Не, тук има, вече влиза и семантиката, защото понякога примерно в Wikidanni може да тяхния модел на данни може да разграничим липса на кога не знаеме нещо и кога, т.е. кога нямаме информация и кога не знаеме кога някой е роден. Примерно, кога е роден наскоро научих, че денят, когато е роден Христо Георгиев, от Христо Евлогий Георгиев и двамата пред на университета, не знаеме кога е роден. Денят, информацията за деня не се знае. Тя не, никой не я знае. И ние знаеме, че не я знаем. И това нещо може да се... Нали, може да се изрази, да че, знаеш, изрази, че да. Знаеш, че тези данни да, ги няма. Знаеш, че не знаеш. Тогава, примерно, може да се използва някаква промена от типа на unknown, не знае, нали, която да контрастира с нямам информация. Да, no underscore date. Но тук принципът на това, което искаме да кажем е, че не трябва да има празна клетка. Ако има някъде остава празна клетка, трябва да има такова... такъв знак, който да напълва и да казва, че тази клетка е празна. Тук yes. имаш ли не, коментар? Просто и ясно правило, то ги прави и по-хубави данните, защото всъщност, проблема е наистина, когато хората почнат да слагат, както кажеш ти, когато не знаме 0, все едно да имам данни за средната скорост и нямам зададен период от време, и там ако напиша 0, това е все едно скоростта е била 0, а не че нямам данни. Да. Това е истинския грях. Дори празната клетка с някакъв вид, когато Тия отзад като нас, дето обработва данните, с някакъв search и replace ще запълним празните клетки с no underscore data. Най-големия грях е, когато не знаеш да сложиш 0, минус 1 или каквото и да било. Да напълниш да, с нещо, което да объркваш. То това вече, това е наистина. Това е смъртен грях. Смъртен грях. Тази беше проста. Това е просто. Просто и ясна. Да. Пето правило. Той е обратното на предишното, слагайте само по едно нещо в клетка. И сега тук е по... Тук беше примера с името тире 2 години в една клетка. Примерно, да. Тук има няколко неща. Първо, слагаме по едно парче информация в една клетка. Примерно, нали, на децата от класа, Ани и следващата колона възрастта. Възрастта е следващата колона. Не е Ани тире 2 години в една клетка. Но може и по-фини... Така по-трики примери, примерно някаква стойност и нещо, че тежи 5 кг или 70 км в час и ние пишем в клетката 70 км в час или 5 кг. Т.е. имаме и мерната единица и стойността да е в една клетка. Това не трябва да се прави. Ако ще го пишем така, имаме два начина. Правилният начин е... Как ще видим едно правило по-нататък, си имаме речник за данните, което ни определя какво значат колоните и някъде сме записали, че колоната тегло вътре стойността е килограми или грамове. Т.е. имаме мерната единица, знаеме, някъде сме записали какво значи тя. Другото, което може да направим е просто да ги разделим в две колони и в едната да има числото, което е теглото и в другата в каква мерна единица го мерим. Сега това е малко грозно и нали не... Понякога се налага. Може понякога да имаш данни единици, милиеница, километри. Понякога се налага, но е доста грозно и нали... Надяваме да не получаваме такива данни. Ако се стига до тази грозотия, да. Мерната единица в отделна колона.
Това е да. Достатъчно добро, да. Макар че по принцип дори такъв тип данни, те трябва да минат едно почистване и нормализиране към едно. В крайна краща, ако ти знаеш, че данните си ти в мили и километри, най-вероятно можеш да нормализираш едното към другото и да имаш колона, т.е. да превърнеш милите в километри и да... Но ако нали, това не е опция, поне отделна колона. Да. Която друг ще ги нормализира да. След вас. Да, но поне отделна колона. Седмо правило. Ето, създайте речник на данните. Какво значи речник на данните? Значи имаме тази таблица квадратна, в която имаме редовете, които отговарят на различните обекти, които ще описаме, и колоните, които отговарят на различните стойности, които ще записаме за тях. В един отделен файл искам да ми обясни какво означава всяка колона и как да я интерпретирам. И това нещо е много лесно. Това представлява една табличка, в която има малък брой колони. Има първо името на колоната, точно така, както е в другия файл. Тоест, примерно, ако е макс темп, макс подчертавка темп, подчертавка C, искам да видя същото макс темп C в първата колона. Това е ключа. В следващата колона искам да с думи прости, на език човешки, да ви се напиша какво значи това. Максимална температура в градуси. След това, ако сме наистина, ако да искаме сме наистина сериозни, да сме наистина добри с хората, за които публикувате данните, като тук, нали, тези данни може да не е работа за един път. Това може да е усилието, което, нали, да се публикуват някакви отворени данни на сайта на администрацията или на сайта на вашата организация или на вашето НПО, които ще седат там, ще се обновяват и ще се поддържат. Друго, което там искам да видя, какво, нали, какво означава. Примерно, каква е мерната единица, в която се ползва, какви са очаквана максимална и минимална стойност. Е, ти па много искаш. Какви са очаквана максимална стойност? Чакай да видя тук какво бяха написали друго, защото те тук бяха сложили много. Така. Аз междувременно, докато Никола Рови, искам да вметна все пак, че тук Никола няколко пъти използвам, ако ми ги пращате и някой си каже, окей, аз няма ги пращам на Никола, така че мога да си правя каквото си искам. А или аз не съм НПО, което публикува данни, така че ще си ги реда и ще си ги правя каквото си искам. И, едно от основните неща, в които напредна ChatGPT-4 е анализа на данни. Това, че може да му метнеш няколко Excel-а и да му кажеш, направи ми отчет, направи ми графики, направи ми анализ на трендове, той това го умее добре, но ще го умее много по-добре за вас, ако следвате всички тия Божи заповеди. Точно така. Моркова. Моркова, това е кога. Не е за Никола, да, за ChatGPT. За ChatGPT, който ще ви свърши работата, който ми взима на Никола работата в момента. Буквално ми взима работата и ме заменяме с... Да. Да. Ако може поне да почне той да чисти тия данни, ще сме му... Искрено мога, чакам да бъда заменен. Никога няма да му повярвам. А да, друго, което списка с Data Dictionary с речника за данни, което е хитро, е кратко именцето на променливата, което искам да видя в визуализация. Не, т.е. Max Temp, нали, ако имаш Max Temp подчертавка C, ще пише на български максимална температура, нали, в градус, нали, да обясни какво е, но искам да имам едно къси етикет, който искам да видя в таблицата. Не, за да не, пак да не пише грозното макс подчертавка темпа, ама да не пише и дългото, което да ми вземе половината визуализация. Да, тук си имам предвид, като направим от тези данни някаква графика, някакъв чарт, някаква пивотна таблица, да си видиме хубавите пълни имена, нали, температура в градуси, а не някакви подчертавки. Да. Да, също може, ако различните промени имат някакъв асоцииран цвят, примерно, също и всякакви такива метаданни за това, което значи колоната, отиват в речника за данни. И тази практика, освен че е полезна и че помага, първо, кара човека, който подготвя данните, да е малко по-дисциплиниран, и второ, му отнема, това е много важно, отнема му една тревожност, че някой няма да разбере какво значи колоната. Тоест, нали, този стремеж да сложи всичката информация, която има в името и някъде около колоната, и така да опише. Нали, това отива в една отделна таблица, която описва колоните. Мисля, че това неспокойствие го имаме само. Не, ги обработваме. Тия ден ги пишат. Не. Има и затова виждаш такива чудеса, защото ти обяснявам, нали, в някъде около данната имат един текст, който ти обяснява какво значи, и то обърква, защото пречи и не е квадрат. Yes. Yes. И стават много дълги колоните. Да. Много широки.
Ето го сега, любимото ти не и някой, някой ще сметне, че е най-радикалното. Което е, не дейте да правите изчисления в основния файл с данни. Сега обясняваме какво значи това. Произвеждаме деца на таблицата с децата на, в класа и някакси естествено ни се иска последния ред да има тотал. Да пише някакви обобщени агрегирани данни спрямо останалите данни. Примерно колко деца са в класа или пък някакво средно на възрастта. Някаква сума на колона. Хората имат необходимост да има сумичка да има сума, долу. Да, или примерно цената на всичките артикули, нали, някакси да има една сума отдолу, която да смята просто всичко, което е в една колона и да прави сума или някакво средно. Същото и на края на реда, някакво обобщение. Това не искаме да го видим. Значи всякаква, тук правилото много просто. Всякаква информация, която може да бъде сметната с формула от данните в таблицата, не е мястото в тази таблица, която комуникираме данните. Yes. Защо? Много, много просто. Примерно, ако пак ChatGPT, то ChatGPT вече е умен, но има доста по-глупави, нали, не захранени от изкуствен интелект програми за статистическа визуализация, и на тях им даваш една таблица и те ти правят примерно една хистограма или някаква диаграма. И сега тя няма как, тази програма няма как да знае, че седмата колона, която се казва тотал, е сума на останалите, а не е просто още една променлива. И съответно всякакви дистрибуции, всякакво оформяне на всякакви статистики ще бъдат много, много щупени заради това, че имаш една много голяма стойност, която е по-голяма от всички останали. И затова правилото тук е просто всякаква сметка, която може да бъде направена с формула, не е мястото в данните. Може да е в отделна таблица. Тук трябва да дадем някаква алтернатива, защото това е естествено желание на хората. Нали? Примерно, ако имам бройки в склада и единична цена, ми веднага слагам трета колона обща стойност и умножавам бройките по цената. Нали? И това е много естествено и много нужно. Айде, за сумите отдолу е друга тема. Тях може да ги изнесем в пивотна таблица. Примерно. Но това да добавиш колона, която е сметната, е доста, нали, полезно. И едната алтернатива е да ги скривате при експортиране. Тоест, повече от такива програми за обработка може да имате версия с скрити и открити колони. Чакай, аз не съм сигурен, че няма да ги експортира. Като ги експортираш като CSV, което е правилото идва. Ами да, но все пак е някаква алтернатива. Алтернативата е или да направиш второ таблица, в която да оригиналните данни да се взимат като референция, а сметнатите данни да се появат в тази втора таблица. Тоест, какво имам преди? Тук имаш една таблица, която е само склада, нали, числа и цени. И имаш втора таблица, която е някакъв финансов анализ, който взима данните за бройки и цени от първата таблица, но добавя сметнатите колони. Това, за съжаление, е изключително неудобно за средностатистическия боравещ с електронна таблица човек. Значи на мен проблема с... Тук може би не бяхме достатъчно прецизни. Проблема с сметнати индивидуални стойности не е чак такъв. Тоест, ако имам брой продукти, индивидуална цена, не, брой продукти, обща цена, индивидуална цена, това е окей, защото всяко... общата цена. Не, ама ти няма да имаш... Не, едното по другото, бе, бройки по цена. В склада имам 3 химикалки, те са по левче, значи 3 лева. И колко ми е склада, колко лева имам в склада. И това е много, много естествен начин за боравене с данни. Да, но не искам да го имам брой да, по цени и не искам да имам цялата сума колко... Най-хубавата практика за този случай е това всичкото да се изнесе в отделна пивотна таблица, която се храни от първата. Да. Тоест, имате основните си данни, в което наистина пише само данните, бройки и цени, които са непроменими, те са константи, а всички техни деривативи, като колко ми струват всички химикалки или колко е тоталната стойност на склада, си го направете в пивотна таблица, която се базира на първата. Да, между другото, като отворим една скоба за пивотните таблици, това е едно от най-много bang for the buck неща, които може да научите, боравики с Excel или с Google Sheet. И на двете програми се е станало много-много човешки, много-много лесно да се правят пивотни таблици. И стойността, която тази пивотна таблица ви дава, е много голяма, защото тя позволява да се правят доста задълбочени анализи. Какво представлява пивотна таблица? Представлява сметни агрегирани сметки от една таблица на ниво индивиди, да правим сметки на някакви агрегации, т.е. както с продуктите и всякакъв вид такива статистически операции. Много е лесно,
буквално едно видео от половин час. Има хиляди туториали, малко игра. Самия Google Sheets, аз с Excel по-малко опитно с Google Sheets го ползвам. Интерфейса за правене на пилотни таблици е много готин. Писал много така хубаво и ергономично е направено. Ако си кръстил колонките хубаво. И резултата, който получаваме, е прекрасен. И знаеш кой е? Какво има? Обзалавам се. Той има доста неща, които ти не каза. Има филтриране, има какво ли не? Има drill down. Знаеш какво е drill down? Значи, когато си ти направи пивотната таблица и в нея имаш една стойност, примерно... Трябва да е в пример. Трябва да го облече в пример. Да, значи децата от класа и индивидуалните данни са всичките 25 деца от класа. И имаме колона пол. Мога да направя пивотна таблица, която да й каже преброй ми децата по пол. И ще получа една малка табличка, която ми казва имаш М 15 деца, Ж 10 деца. Нали? Това е преброй по пол. Мога да кажа, дай ми средната възраст по пол. Или средната оценка по пол. Всякакви такива стойности мога да изчисля в тази пивотна таблица. И в Google, не знам как е в Excel, но в Google, като штракна върху една от тази стойност, примерно върху 10-те момченца, ще ми генерира една нова табличка, която ще има само редовете от 10-те момченца. Филтриране. Да. Което е drill down. Да, да. Да, може да се фокусираш върху дадено подмножество на данните лесно. Тоест лесно ги оглеждаш от различни страни. Възраст, пол и така нататък. Да. Среден успех. Така че тук взима, даже изземва още една функция от нещо, което бихме направили с база данни и после да може да си пишем заявки. И това е доста полезно. Така че едно, ето, за домашно имате всеки да се научи да работи с пивотни таблици в Google Sheets. Надявам се, че по-голяма част от аудиторията ни боравят и знаят, но оставете коментар. Много базов скил, да. Да, да. Така е факт. Така, осматата... Девета. Девето право. Не използвате цветове или подчертаване или всякакво форматиране като данни. Да. Това какво значи? Значи това е кошмарно. Аз това между сблъсквал съм с такова нещо и е кошмарно. Това означава в някои случаи някои хора, защото в Excel или в Google Sheets може много лесно да си отсветиш дадена стойност или дадена клетка или дадена колона. И фонче да сложиш. По някакъв начин, да, фонче да сложиш, да го направиш bold, да му смениш шрифта. Да го подчертаеш. И много хора някакси естествено им идва да го ползват това като носителна информация. Значи тук не е въпроса толкова да... Тук носителна информация. Трябва да го уточним. Какво значи това? Че имената на момченцата са сини, имената на момиченцата са червени. Да, и нямаме колона пол. Нямаме колона пол. Имаме подчертано името на момченцето синьо и името на момиченцето розо. Аз сблъсквал съм с такова нещо. И това е кошмарно. Това е кошмарно по много причини. Първо, че както ще видим по-нататък, ако си споделиш данните в човешки формат, което е текстови формат, това ще изчезне. Другото е, че дори да не го споделиш в човешки формат, всъщност от този цвят да извлечеш стойност, т.е. да кажеш, искам една колона, която само клетките, които са червени, да пише М, или само клетките, които са сини, да пише да пише там какво момче, да, Ж, обратното, няма значение. Това също се оказа, че е много трудно. Значи това трябва да пишеш, да пишеш код там в И е различно според това дали ти данните ти идват от Excel, от Google Sheets, тъй като в CSV-то няма цвят. Ти трябва според различната програма за електронна таблица да правиш различни неща. Да, но нали разбираш, това е още по-трудно от това да имаш примерно, нали, Гошко тире М и Марийка тире Ж. Нали, там, айде да кажем, аз мога с някаква функция, мога да го разцепа на тирето и да си извада Ж-то и М-то в друга колона. Пак ще е грозно, пак не трябва да го правя. Но тук с цвета още по-кошмарно. Там трябва да чета, да пишеш някакви там Visual Basic ли беше, какво беше на Excel, в Google, там Google скрипт. Мисля, влизаш в някакви много кошмарна ситуация, в която не искаш да отиваш. Така е, това е сериозен грях, директна заповед. Цветовете не са данни, но тук имаме хубава алтернатива, защото всички тези програми имат така наречения conditional formatting или условно форматиране. Ако искате да са ви цветни и хубави данните и приятни за окото, може да използвате conditional formatting, който може да кажете: ако пола е М, то името е синьо. Ако пола е Ж, то името е червено. И тогава данните пак ще са ви отцветени,
но ще имате данните и в нецветови вид. Имате колона с пол. Да. Освен да условното осветяване е супер, но може много други неща да се прави. Примерно аз много обичам да го ползвам с някакви лимитни стойности. Тоест да кажем, искам най-стойностите, които са повече от еди колко си, да се отсветяват по някакъв начин и така прави таблицата с така цвят, който ми привлича вниманието някъде. Но той не е носител на информация. Точно, той не е данна. При такава хубава алтернатива, нали, използването на цветове за данни е наистина от най-смъртните грехове. И какво следва? Следва ми то. Това е малко очевидно, но все пак трябва да се казва. Правете бекъп. Правете резервни копия на данните си. Тоест не. Това е малко автоматично в наше време. Абе, и да и не. Значи хубаво е да се запазват някъде. Всеки преди всяка промяна. Сега не зависи какъв е цялостният процес на произвеждане и на обновяване на данните, но е хубаво при всяка промяна да се пази някъде резервно копие. Това първо те кара да се замислиш точно какъв ти е процес на обновяване. Примерно то, нали, някаква система ли ги пълни тия данни, или ти на ръка ги пълниш, в кой момент, края на седмицата ли си публикуваш отчета. Нали, цялото това, този процес е хубаво да се знае какъв е и да е помислено за него. И при всяка промяна да се прави едно резервно копие и да има някаква система за контрол на версиите. Тоест да се кръщава там с името на... не с някаква дата, макар че не е много готин. Написана година, месец, ден с тиренца. И така нататък. Да. По принцип, потребителите на Google Spreadsheets или на Office 365 имат автоматично това с версиите. В край на краища там винаги можеш да дадеш история на файла. Проблема е, че те го правят на твърде, едва ли не на всяка промяна. Така че той става безмислен. В един момент човек се удавя в разлики и промени. Така че, но все пак при тези хора поне бекъп има. Да. Няма да загубим данните, може да се върнем във всяка точка. Така че за хората, които ползват тези облачните електронни таблици, до голяма степен това не става автоматично, но това, което получавате автоматично, не е толкова удобно. Между другото, Google Drive, нали, където е за споделяне на файлове, има една скрита, тя също не е скрита, тя винаги е пусната, но много малко хора знаят, че съществува. Има вградена функция за контрол на версиите на всякакъв файл. Ти знаеш ли това? Да, знам. Да. Използвам. Да, супер. Ползвайте. Значи, няма нужда да... Като качваме нова версия на файла, няма нужда да кръщаваме по нов начин и да пишеме Final 2. Едно, две, Final, скоби, да. Ако качиме файл със същото име, независимо какъв файл. Тук не говорим, нали, за Google таблица. Независимо какъв файл е, като качиме файл със същото име в Google, той ни пита, искаш ли да създам, да го запиша под различно име или да създам нова версия на същия файл. И после, като му кажем, искам да създадеш нова версия, той го качва. Все едно заменя съществуващия, само че стария файл остава в паметта и когато штракнем на него, отясно вдолу, там и пише първа новата версия, еди кога си е закачена, старата от еди кога си потребител я качил. Тоест има много удобна вградена система за контрол на версиите, която всеки, който има нужда от нещо такова, трябва да я ползва. И да, която е много по-подредена от това сами да си ги кръщаваме едно, две, в скоби, файнал. Да. Underscore copy 2. Десето правило, мислете за резервните копия. Понякъв. За различни версии, различни копия, кой, кога, и те са свързани с някакъв процес за произвеждане на данни. И най-сто правило. Използвайте валидация, за да избегнете грешки. Това е... Има няколко различни подхода. Единия е функция в Excel или в Google Sheets, която се казва там Data Validation, която позволява да, когато използваме някаква категорична промяна, примерно мъж, жена, дете, и, нали, искаме да определим. Имаме краен брой дискретни избори. Имаме краен брой дискретни избори. Тази функция всеки софтуер има. Може да му кажем тези избори откъде идват, ако са малко. Може да кажем, идват от този списък, който му даваме директно. А ако са повече, може да кажем в една помощна таблица, ето това е колоната, от която искам да си взимаш
да. Стойност. Добър пример за такава голяма, да, големи данни ще е в държавната администрация, примерно, населено място. И трябва да имаш списък от населено. Не трябва да можеш да въведеш какво да е населено място, то трябва да е населено място от фиксиран списък. Значи там трябва да има и кате код, иначе ще дойда. Няма и кате код. И този кате код, ако започва с нули, по принцип, в данната не започва с нули, и е само с два знака, също ще дойда. Айде, ако дойдат градове, т.е. имена на населени места от фиксиран списък, ще ги обърнеш с друга таблица към не, кода. Не, защото има много многозначност. Тук отваряме друга заешка дупка. Има много многозначност, нали, там ново село има навсякъде. Да, манастир има три, примерно. Община, даже и на ниво община, защото в България сме много готини, има две общини бяла. Така ли? Да. В България има 265 общини. Всяка таблица с някакви стойности статистически на ниво община, която има 264 общини, значи някой въобще не е обърнал внимание, че има две. Че бяла са... Бяла са две и нещо някъде се е намачкало по веригата и никой не... А т.е. данните за двете бяла общини са смачкани една в друга? Да, това много често се случва. Едната бяла област Варна и бяла област Русе. Това са две общини, не говорят за градчето. Разбрах. Да. О, шит. Да, другия проблем. Другия проблем. Трябва ли да се случва? Другия проблем с градовете в България е КТ кода, който е един класификатор на административно-териториалните единици, който е един петцифрено число. Тоест не, един петцифрен идентификатор с пет цифри, който има и стойности, които започват с 0. Има стойности, които започват с 2 нули, има стойности, които започват с 3 нули. И това е много кофти идентификатор, защото Excel и Google Sheets, като го видят, си мислят, че е число. И числата, които започват с нули, служебно урязват нулите. Да, и там трябва вече да... Трябва да имаме едно на ум. Тоест тук нали, кода 00132 излиза просто като 132. Точно така. Двете нули биват изядени. Да, и това и не могат да бъдат вече сравнени спрямо други речници с данни и кодове. Не могат да бъдат засечени. Да. Да, чак, къде бяхме? Да, използвате валидация на данни. Друго, което е друг вид валидация, сега ако си хубаво и ние да сме малко по-подредени и малко по-консистентни, което нали, е 12-то правило, нали, хубаво да сме малко по-консистентни. И в такъв случай е хубаво да имаме някаква наша валидация, която да проверява, примерно някъде да не сме объркани нещо. Сега ако имаме височината на децата в класа, е хубаво да погледнем какви са максималните стойности. Минималното и максималното. И сега, ако някъде излезе, че някое дете е 125 метра високо, еми там очевидно имам проблеми, някой е сложил стойност в сантиметри. Точка, да. И някаква точка е заминала и нещо такова. Така че една така бърза сметка, без да се публикуват на самата сметка, една бърза сметка е добре дошла така да си провериме дали няма някакъв проблем някъде с данните. И затова в речника за данни, ако, нали, ако сме много сериозни, ако си заслужим очаквана максимална и минимална стойност, може това да се автоматизира. Да, това е доста идеален случай. Нали? Това може би са вече от по-трудните за ежедневно употреба заповеди, но да, всички софтери ги поддържат, може да валидирате по максимални и минимални стойности и всъщност самия софтер ще ви предупреди, ако в момента, в който някой въведе 125 метра, нали, то ще светне в червено и ще каже, съжалявам, но такова дете няма. Точно така. 11-та заповед. Запазвайте данни в обикновени текстови файлове. Това сега това за България е много, много, много релевантно. Не искам да виждам Excel файлове. Това е малко радикално. Това е много радикално. Еми, радикално, ама е така. Сега като, ако споделяш данни, тук не говоря за анализи, не говоря за нали, някакъв труд, който искаш да покажеш, в който има графики. И говоря чисто за данни. Споделяш една таблица, в която има данни за някакви индивиди. Аз тази таблица искам да видя в обикновен текстови формат, който е CSV. CSV значи comma separated value, значи стойности за разделени с запетай. Това е стандартен формат, който може да бъде отворен във всякакъв текстови редактор. Това буквално представлява един текстови файл, в който по един, всеки ред отговаря на един ред от таблицата, всяка стойност разделена с запетая отговаря на една клетка от таблица. Сега ние като го отворим в редактор, той не е много красив, но пък когато
получа CSV файл, знам, че мога да го отворя с всякакъв редактор, за разлика от Excel, защото Excel не мога да го отворя. Има различни версии, има усложнения с Excel. Да. И най-малкото, че Excel изисква да имаш Excel или някакъв друг софтуер, който да го да чете данните. Аз, примерно, сега тук ще ти кажа нещо до долу радикално. Аз на този компютър нямам Excel. Ето ясно, никой нямам Excel. Нямам и нещо, кое да работи. Имам този Linux стик, който... А клаудския? То е Office 365? Пускаш го там? Google, качвам ги в Google и така ползвам Google. Но нали, самата програма за отваряне на таблици нямам и доста ме дразни това. Ако получа CSV, аз знам как да си отворя, как да го обработя. Да, но този формат вече се е вкопал дълбоко във всякакви държавни администрации посредством сделки с Microsoft и лицензи за Office. Така че, нали, ChatGPT също явно е решил, че ще трябва да се предаде по тази схема и то не държи само на CSV-та, приема Excel и оправя се. Excel не са по класификацията за качество на отворените данни. Excel е, споделен Excel файл е само с една звездичка има. Нали, 0 звезда, т.е. 0 е няма данни. Не, 0 е, пардон, точка, 0 е нечетими въобще данни. Примерно да снимана таблица или PDF таблица, която не мога да достъп. Една звезда е данни, които е нужен специализиран софтуер, който да ги отвори. Така, аз тук бих бил леко по-мек, защото наистина всички го разбират този формат, както и Google, както и GPT-то, така че естествено, аз съм принципно съгласен. Най-добре е данните да бъдат в най-универсалния вид за работа и за хора и за компютри. Но, честно казано, от всичките грехове, нали, ние споменахме доста грехове нагоре, предпочитам Excel, който няма нито един от горните грехове, колкото CSV с криви колони. Тоест искам тук малко да смекча, че може би не е чак толкова страшно. Сега този който не е пратил Excel, да хвърли първия камък. Нали? Тук гоним някакъв идеал с ясното съзнание, че този идеал никога няма да го постигнем. Да. И може би Excel е така най-големия компро. Ние самите го използваме, като, както казахме, като ксерокс, като синоним на електронна таблица. Това, има и други така други преимущества на това. Защото, примерно, в Excel, като споделяш Excel, в него има множество таблици. Нали? Можеш там да сложиш много таблици, можеш да сложиш някакви картинки. Нали? Освен данните, има и доста друга клътър, как е на български, доста друга мърлотия. Такова... Клътър, добре. Да, доста излишни неща. Доста излишни неща върват заедно с данните, докато нали, един CSV файл, той ще отговаря на една таблица. Да. И на нищо друго. И това... Тук съгласен, нали, теста да го прехвърля в CSV и да го върна в Excel, дали не съм загубил нещо, е важен. Да. Значи, ако вие вземете вашите данни в Excel, експортирате ги като CSV и ги върнете в Excel и те вече не ви вършат работа, нещо има проблем. Има грехове. Има грехове, да. И стигнахме до края. Последната дискета, последното правило, което всъщност до някаква степен е така малко обобщаващо правило, което е да бъдем консистентни. И това е много важно. Бъдете консистентни. Тоест, в много случаи има различни избори, които са в крайна сметка са еднакво добри. Дали пола на децата от класа за момичницата и момчен, дали си сложиме М или Ж, или мъж или жена, или мъжки и женски, или главно М и главно Ж, няма много значение. Това, което има значение, навсякъде да е едно и също. И това е на много нива. И това аз като погледна, нали, там вече се вижда, как се казва, виждат се различаваш ангели, изпитвам всякаква библейска метафора. Нали, виждаш, кога някой наистина си е подредил нещата и си е измислил нещата, или някой си е правил така през пръсти, защото има много, много нива, може да си консистентен. Примерно всичките ли колони са само с малки букви? Има ли една колона да е с големи букви, една колона да е с малки букви? Искам всичките да са с малки букви. Всички се ли използват подчертавки или има някоя, която използва горно тире? Не, да. Също стойностите, нали? Примерно, ако спазвам правилото да няма празни клетки, стойността, с която заменям, винаги ли е най-съща? Винаги ли е 0 или някъде има 0, някъде има на А, някъде има на А стире, някъде има на А с... Да. Сега, това не е толкова трудно да се поправи, но нали, показва така...
Показва, че някой се е постарал, показва истинската естетика и бъдете сигурни, че някъде от другата страна по варигата някой ще го оцени това и ще прати така кармична вибрация, любовна вибрация по, по кармичната верига. Тази консистентност, тя е в интересни си, тя е по-важна на следващото ниво, когато има много хора. Значи аз съм се опитвал да вада някакви данни от на API данните. И там, нали, е видимо, че в различни общини има различен стил на попълване на този Excel, нали. Някъде един човек, той е консистентен със себе си, т.е. той насякъде е написал лек автомобил и камион, но другия е написал лека кола и камион. Или луа. И когато вземеш на API уж публичните данни от много общини, те са супер, те са публични, имаш от всички общини, те всички са направени по различен начин. И тая консистентност, нали, едно е човек да е консистентен сам със себе си, като прави два Excel-а, съвсем друго е всичките в държавната администрация, правейки Excel-и, да използват общ стил, общ стандарт. Това е да има стандарт, да. Това е колко ние тук да в Агент 001 сме приятели за стандартите и много, много обичаме стандартизация, но дори да си консистентен сам със себе си е важно. И това между другото, къде най-много се вижда? В именоването на файловете. Да. Значи, когато публикуваме файлове, много файлове, които, нали, от различни аспекти от данните, е много хубаво те имената им да са по един и същ начин. Тоест, ако ще ползваме главни букви, да има главни букви. Ако ще сложиме датата някъде, тя трябва да е или в началото, или в края, но не на единия файл, да има в началото, на другия да е в края, или пък датата в един случай да има месец, година, в другия случай да няма, да има само година. Не, файловете, да може... не дай си Боже да са различни данни от типа на чините. Файлове са именувани с името на общината, а другите с кода на населеното място. Тоест, едното е число. Тогава става, нали, истинската каша. Да, формата на данните. Така, и то май това беше. Това аз искам да вметна един деривативен грях, който той най-вероятно, т.е. той е следствие от горните, но го виждам твърде често, нали? Това е агрегирането на данни на място в данните. Какво имам предвид? Водите счетоводство на... Вие сте домоуправител, водите на входа таксите и разходите или такива неща. Водите какъвто и да било вид финансови данни. Гряха, който се вижда консистентно, е, че хората слагат една колонка месец и нали, приходи и разходи, но те там агрегират. Тоест, те ако вземат 3 пъти по 50 лева, там пише 150. Не пише, че съм взел 3 пъти по 50. Mm-hmm. Камо ли от кого? И тук, ако боравите по какъвто и да било начин с такъв тип данни, вие смачквате данните, вие смачквате сложността на това, че в един месец сте взели 20 пъти пари и сте платили 5 пъти в две числа. И това е огромно унищожаване на данни. Не случайно всички финансови данни, банки и така нататък ги правят като точно в една. Има отделна таблица, в която има дата, плюс или минус кредит или дебит в банковите стандарти и резултатни нови стойности на сметките. Така че в този момент, ако вие си записвате всяка транзакция индивидуално, т.е. пазете данните на най-ниското ниво, дата, пари, а всичките тия сложни агрегации от типа на ама колко за месеца съм получил, ама колко за месеца съм похарчил, ама колко средно харча на месец, пивотните таблици са ваш приятел. Да. Те на базата на една хубава, чиста таблица, дата пари, те ще ви сметнат всичките възможни комбинации от желания за виждане на таблиците по месеци, по години, по приходи, по разходи и какво ли още не. По съсед, апартамент. Е важно, да, по номер на апартамент може да кажеш, искам пивотна таблица, само за фокусираща се върху седми етаж. Пожелаваме. Така че не мачкайте данни в една и съща клетка. Тоест, това, че сте взели 3 пъти по 50 лева, запишете в 3 клетки 50, не записвайте никога в една клетка 150. Дори да на един същ ден, що обикновено така се случват нещата. Нали? Защото си се качва се домоуправителя вкъщи и носи. Събирай, казва, днеска колонката. Дадоха ми, ще я увелича с 200. Да. Кой ти е дал? От кой апартамент? Защо? Не, то обикновено кой ти е дал, го пише после в една колона, мими етаж 2, запетайка Гошо етаж 3 в една колона до агрегираната сума. Нали? Примерно е такива неща. Да, но това за мен... Нали, простото правило е... Да. Три индивидуални стойности да не отидат в една клетка, събрани, извадени или усреднени. Същото ще вази за средния успех на децата и така нататък. Пазете им дата, оценка. Среден успех и списък на оценки, друг ще сметне. Да, ще го сметне лесно и ще прати кармична любов. Това беше за данните.
Надяваме се, че са били полезни и да, практични ако съвети. Ако имате нещо да кажете, ето вижте, дадоха ни обратна връзка за глупостта, която казахме за Viber. Отразихме, така че call to action, ако нещо искате да кажете или да споделите, или не сме забравили някое. Може сме забравили някое много важно правило, нали? Някой сега седи и да го бори. Да, да, ако имате още грехове за организацията на таблици, изповядайте се в коментари. Пишете в коментари или в Дискорда на Рацио или по някакъв канал може да ни намерите. Знаете къде ни намерите и ще му обърнем внимание. До скоро!